Здравейте и добре дошли в Игра игрите. Днес ще играем ShopeKeep. ShopeKeep е една игра, в която вие сте магазинер и основната ви идея е да продавате всякакви различни видове полшанки, брони, оръжия и така нататък. В играта има различни класове, като например уориари, мейджове, роугове и друиди. Всеки от тях има различни брони, оръжия или като цяло гир, който трябва да продадете. Например, аз за лориари продавам копия, нараменници, колани, мечове, друг вид мечове, щитове, още мечове, брадви, бутуши и така нататък. В играта може да поръчвате стоката си, когато цъкнете Q. И оттам почвате да си избирате някакви неща и да ги купувате, като да натиснете Place Order. След което, през този портал, идва един съндък, в който са ви и нещата. Тук в задната част е нещо като складовото помещение. Имате грайндър, от който може да взимате всякакъв вид разтопени неща. Имате котле, в който може да енчантвате оръжия. Имате ето този шампион, който може да пращате на мисии, той да ви носи някакви редки предмети. Отзад имате градина, в която може да засявате трева, цвекло и гъби, след което да ги продавате. Добре, сега вече ще си отворя магазина и всяка фаза от деня има 5 минути. Първо сутринта е по 5 минути, после обяда е по 5 минути и вечерта накрая също е 5 минути. Тук в някакъв момент може да отключите кръчма, от която хората ще идват, че купуват, че си ядат и вие може да си взимате по 10 000 голд всеки ден. Зависи колко ви е развита кръчмата. Добре, ето сега аз ще чакам в магазина ми. Та когато дойде един клиент, ето тази жена, например, се е запътила към магазина, тя може да открадне. Затова вие разполагате с бутон 4, с който може да я ударите с брадвата или да я ударите с светкавица. Когато я ударите с светкавица, ето тя сега си купи. Ако някой открадне и го ударите с светкавица, другите няма да разберат, че сте го убили. Но има шанс да изгуби предмета, който е откраднал. Докато ако го убиете с брадвата, да речем, всички ще разберат, че сте го убили и ще избягат от магазина ви. Например, когато хората влизат, както може да се забележи, ще остават мършотия и затова може да я замитате. Ето, например, сега този открадна. И аз имам тази бариера, която го спирам. Но предмета изгоря. Нищо. Когато си апгрейднете портала, предметите идват наистина много бързо. По-напред в играта ще може да отключите това, когато някой човек влезе, да ви дава по gold като entrance fee. По-напред в играта става наистина доста натрупано с хора
и е доста по-трудно да следите магазина си. И затова има едни роботчета, на които може да плащате и те ще да ви помагат. Но аз в момента още не съм си платил такъв, за да ви покажа. Иначе това са роботчетата. Ето, както може да забележите, наистина доста бързо се изкупуват някои неща. Затова трябва постоянно да зареждате магазина си с нова стока. Да, днес, както може да забележите, мечовете търсят Wizard стафове, а аз точно тях продавам. Опа. Със се може да отворите, да вземете чук и да поправите рафтовете си, за да не се счупат. Например, сега няма нужда да го правя, защото никой не е напукан. Но понякога се напукват и това значи, че трябва да ги оправите, защото могат да се счупат, всичко ще падне на земята и така. Добре, в момента не трябва да се притеснявам от кръци, защото имам тази бариера. Добре, ето вече минахме в следващата фаза. Ден. И сега ще почнат да идват повече хора. Така е по принцип през сутринта. Не идват толкова много хора, но когато напреднете и тогава ще идват доста хора. На обяд идват много хора наистина. И след това вечерта също се успокояват нещата и хората спират да идват толкова често. Току-що някой открадна. Ето, пак не ми даде нищо. И когато убиете някой, може с метода да му махнете трупа, за да не се и тук. И не съм сигурен дали е проблем и дали плаши гостите на клиентите. Но все пак го правете. А също така може да, когато отключите грайндера, да му вземете трупа, да го закарате отзад и да го сложите вътре. Ето сега направих по-голяма поръчка, защото са изкупили доста неща. Така, ето сега вече стана вечер и хората ще поспрат да идват, но пак няма да има със сигурност липса на клиенти. Ето, както може да забележите по-напред в играта, още не съм поставил предмета и клиентите вече са го купили. Също така, освен да крадат и да купуват, може и да не са доволни от цената и ще фърлят предмета, но вие може да си го правите. Без да исках да натиснах Space. Също така в тази игра не може да скачате и когато скачате ще ви казва такива неща. Това също е друг проблем. Някои хора могат да дойдат за един и същи предмет, но когато един го купи, другия се маха, защото просто няма този предмет. Някой ме е открадна. Сега ще... Оп.
Добре, ще остана с каквото имам, защото остава по-малко от една минута и просто ще изчакам магазина да се затвори. Също така ви препоръчвам, когато вече всички си тръгнат, да минете с чука и да си поправите равчетата. Някой открадна ли? Не. Ето вече е вечер и всички почват да тичат, за да се прибират. Сега е момента, в който аз ще мина с метлата и с чука ще си поправя равчетата. Оп, малко заби, нищо. Ето, след като вече съм си оправил равчетата, можете да излезете и в кофите за боклук ще има боклук и ще може да минете и да ги вземете и понякога дава добри предмети. Наистина, понякога дава добри предмети. Ето сега минах и си взех парите от кръчмата. Ето, както казах, наистина може да има добри предмети. Намерих си Frostax в кофа за боклук. Има 4, ако не се лъжа, из града. Тази не даде нищо. Така, никога не мога да ги запълна къде са. И затова обикалям така. Значи една там, една тук. Тук имаше ли? Не. Една там. И някъде наоколо трябваше да има още една. Оп, ето я. Ето взех някакъв пръстен, който няма да го продавам, ще го пусна в грайндера. Тук отпред може да слагате някакви меса. Отново цъкнах спейса без да искам. Ето, аз съм сложил тук едно месо, обаче никой не иска да го взима и не знам защо е така. Добре. Това беше от мен. Пожелавам ви приятен ден.